Здравейте отново, скъпи приятели, гости и абонати на канала. Днес е, какво е днес? 24 юли, общо взето най-големите жеги в годината. Страшна суша, страшно слънце и много горещина. Има и вятър, както обикновено. Без вятърът няма как. А аз отивам за риба. Днес ще търся костури на един язовир, който тази година има вода, което е доста странно, защото беше напълно празен. Добре, не напълно много празен, което е много хубаво реално. Може да видите колко много вода има. Ще ловя с нещо изключително чисто ново за мен. Опа, е така, че натам срещу светлината нищо не се вижда. Е с тази красавица от Филстар, която е Филстар 365 AG. Тази, която аз ползвам е 1,65 м, от 0,5 до 3 грама. В смисъл ще ползвам, за пръв път отивам за риба с нея. На първо пипане пръчката е много приятна и е точно това, което ми трябва за костур, както и за уния другите рибки, червеноперки, каракуди и подобни на мурмишки, които ще ловим малко по-натам, защото в момента е много горещо, може би към октомври месец, на много леки примамчици, и ще видим и там как се справя. Но за момента това ще е бойното и кръщение, както и на мен след дълго отсъствие от риболова. Макаричката Сеймар CXT10. Слагам силиконите и отивам да ловя, а пък вие ще гледате и ще кажете после харесало ли ви, не ви ли е харесало. Ще сложите по един лайк, по много коментари и много слука ви желая. Най-интересното е, че нямам почти нищо, с което да риболовствам, защото като съм тръгвал от вкъщи в бързането, не съм взел нищо, освен въдицата и няколко неща, които съм сложил по джобовете, и една кърпа, която съм закачил на мене, за да имам да си бърша ръцете. В джобовете имам няколко пакетчета с кукички и карабинки, както и няколко силикончета. Това е всичко, с което разполагам в момента. Което не е никак малко, естествено. Що имам няколко силикона, няколко куки, няколко тежести и няколко карабинки, значи спокойно мога и да ловя риби. Наслука и на мен, наслука и на вас. Даже имаше тълване. Опа! Ето това е в ефира, още първото замятане. Този красавец. Пръчката е изключително чувствителна, усеща абсолютно всяко нещо. Абсолютно. На първо хвърляне го казвам. Значи смятайте, гарантирам. Ненормално добра е. Рибката отива да живее в чувство. Веднага. Костурите са активни, което е страхотно. Ето го. И е страшен кеф, отработва ги максимално готино. И това е още първа позиция, на която съм застанал. Тук не очаквах да има особено много риби. Страхотно. Там в храстите малко по-отгоре ще сложа малко по-голям силикон, защото имам една идея по-едри, за да пробваме и по-големи костури.
Убеден съм, че се вижда и на върха на пръчката как кълва. Веднага още с първите потропвания и той кълва. Да, станало е на топче. Трябва да го кълва. Този е много хубав. О, голяма риба. Охо, рибата е много голяма. Огромен костур. О, огромен костур. Ей, а с такава въдица, с такъв лек такъм е просто ненормално да се лови такава риба. Страхотен е. Страхотен е. Откачи се в последният момент, но в храстите успях да го хвана с ръка. Той не осъзна още, че е свободен. Погледнете за какво чудо става дума. Чудовище. Уникална риба. Просто уникална. Слагайте лайкове, абонирайте се и продължаваме да ловим. Усещам много мощно. На ето това силиконче. Линк ще оставя в описанието под видеото за него. Както и за чебурашката. Чебурашката е 1 грам волфрамова. Останалото
го виждате. Всъщност за всичко ще има линкове в описанието. Така, слагаме ето такъв монтаж. Това е ето такава кука с ето такъв силикон, за да видя как ще кълбат. Смисъл, силиконът е по-голям от предишния, куката е една идея по-голяма, тежестта е също 1 грам, но така съм прецеден към по-едрите костури, които надявам се да бъдат и по-интересни за вас. Отивам да ги пробвам. Така, смених леко и мястото. Ето тук има много хубави храсти, които продължават и във водата. Перфектно място да стоят по-едри костури. Тук е и по-дълбоко. 2 удара, един след друг веднага. Оп, и рибка. За съжаление обаче е с абсолютно същият размер, даже и по-дребно от предишното, което няма никакъв проблем за мен. Показва, че и този монтаж работи дори и с по-дребните риби, което спокойно означава, че мога да го оставя и да си ловя и масовата риба и да очакваме малко по-едре. То, както се видя, и на съвсем мъничкия силикон удари огромен костур, така че общо взето при костурите нещата не са много ясни, дали по-големият силикон лови по-големи или си лови едни и същи, защото те са страшно лакоми. И общо взето, който попадне пред силикона, той го хваща. Когато са активни, разбира се.
когато не са активни, никакво значение какво нахвърляме, пак няма да хванем. Изчаквам малко по-дълго и на дъното да полежи, защото доста често, падайки на дъното, той малко от малко мърда и рибата отива и го хваща, тогава върват. Виждал съм ги в бистрата вода, когато ловим на плитко, и аз и приятели, силикончето застава на дъното и опашчицата му леко се мести, а докато я правя на проводката, зад него върви костур. Но не го атакува. Падайки на земята, стои, гледа го известно време и хоп, го захваща. Така, аз приключвам риболовът за днес. Радвам се, че бяхте няколко минути с мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Изключително доволен съм от въдицата. Препоръчваме с цялото си сърце. Много ме изкефи и ще продължаваме да гледаме видеа с нея. Наслука от мен и до скоро!